Господи, много милости, молитвами Богородице, спаси, спаси нас. Умири с Тобой, тебе помоги, молитвами Богородице, спаси, спаси нас. Паки, паки, Господу, помолимся. Благословенною, славне водичество нашу Богородицу и Преснодеву Марію. Пресвятаю Богородицу, спаси нас. Сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предади. Тебе, Господи. И припадет.
яко младенца дозива по право, первороден се оставни, от младене и кутовония, представете мою познати, кою се не радую сетя. Мученику е Господи Христос, вотрадати Господи, прими себе себе и ви,
и посети виноградце и утверди, те Боже насади десница Твоя. Към Твоите избраници, Господи, всичкото ми желание. Винаги виждах пред Себе си Господа, защото Той от дясната ми страна няма да се поклатя. Ще се чете из посланието на Светия апостол Павел до Римляни. Братя, знаем, че на уния, които любят Бога и са призвани по Негова воля, всичко съдейства към добро, защото които Той е предузнал, тях е и предопределил да бъдат сходни с образа на Сина Му, да Той да бъде първороден между многото братя, а които е предопределил, тях е и призвал, и които е призвал, тях и оправдал, а които оправдал, тях и прославил. Какво проче ще кажем на това? Ако Бог е за нас, кой ще да е против нас? Оня, който и собствените си не посъди, а го отдаде за всички ни, как няма да ни подари с него и всичко? Кой ще обвини избраните Божи? Бог е, който ги оправдава, кой е, който ще осъжда? Христос Исус, който умря, но още и възкръсна, който отясно на Бога, който и ходатайства за нас, който ни отвърши в любовта Божия, кръв ли, притеснение ли или гонение, глад ли или голодия, опасности или меч, както е писано, заради Тебе весь ден не умъртвяват, смятат ни като овци за клане.
Но във всичко това удържаме преголяма победа чрез Онова, който ни възлюби. Защото аз съм уверен, че ни смърт, нито живот, ни ангели, ни власти, нито сили, нито настояще, нито бъдеще, ни височина, ни дълбочина, нито друга някоя твар ще може да ни отвърче от любовта Божия в Христа Исуса, нашият Господ. Алелуя, алелуя, алелуя. Благослови, Владико, Благовестителя, Святаго Апостола и Евангелиста Луки. Богу литваме и Святаго Славаго и Сепалего Апостола и Евангелиста Луки, да даст Тебе глагол Благовествующему, силою многое во изпълнение Евангелия, возлюбленого Сина Своего, Господа нашего Иисуса Христа. Амин. Учениците си, който вас слуша, мене слуша, и който се отмета от вас, от мене се отмета, а който се отмета от мене, отмета се от Онова, който ме е пратил. 70-те ученици се върнаха с радост и казваха: Господи, в Твое име и бесовете се покоряват нам. А Той им рече: Видех Сатаната как падна от небето като светкавица. Ето, давам ви власт да настъпвате на змии и скорпи и на всяка вражеска сила, и нищо няма да ви повреди. Обаче не се радвайте на това, че духовете ви се покоряват, а радвайте се, че имената ви са написани на небесата. В оня час се зарадва духом Иисус и рече: Прославям Те, Отче Господи, на небето и на земята, задето си утаил това от мъдри и разумни, а си го открил на младенци. Тай, Отче, понеже такова беше Твоето благоволение. Наших молим Ти си услиши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велице и милости Твоей, молим Ти си услиши и помилуй. Господи, помилуй нас. И ще молим се о високо преосвещеннише митрополите нашим Серафиме, обратих наших свещеници, свещено монасих, свещено дяконих и монасих и осен во Христе, братстве наше.
архиерейство Твое, да помянет Господ Бог во Царстви Свое, сегда ни не и присно, и во век, и веков. Святейшего Отца нашего Неофита, Патриарха Българского и Святейший наш Синод, и весь свещенически монашески чин, благочестиви и православни български народ, правителствующий синклит, Христолюбиво е наше воинство, да поменет Господ Бог во Царстви Своем всегда, нине и присно, и во веки веков. Царстви Своем, всегда ниме и присно, и во век, и веков. Блажен почивший патриарху български Кирил и Максима, блажен почивших екзарху българских Антипа и Иосиф и Степан, блажен почивших митрополитов Невраховски Гилариона Макария, Бориса Убиена, Мухимена и Натанаила и все под века почивших брати, послуживши во Светен Краве Себе Воидорийсе, блажен почивших благочестивих православни царе български, блажен почивших освободителя нашего императора Александра Николаевича Цех, вожде и воинов плачих на поле брани, за веру и освобождение от Отечество нашето, и все под века почивши, с дебого честно лежащо, и повсюду православни християн, да поменем Господ Бог, во Царстви Своем, всегда, ниди и присме во веки веков. Титоров, приложников, дарителя, благокрасителя и предстоятеля, свещенослужителя и настоятеля и братя и святаго храма се Бог, труждающих се и поющих в Него, всех учащих и учащих се на страсти Божии, всех празнующих се ти празник сей, вас и всех благочестивих и православни християн, да поведем Господ Бог в Царстви Свое, всегда нине и присно, и во веки веков. Мария и стана човек. И бе разна за нас приходя Пилат,
и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и възлезе на небесата и седи отдясно Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Света, Господ, Животворящ, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина и който го говори чрез пророците. В една свята, съборна и апостолска църква, изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Святое возношение не приноси. Не съжди ни в тях тайни днес и прости нам дълговете ни,
кръвта на дължниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Църкви, освети тези, които обичат благолепието на Твоя свят дом и ги прослави с Твоята Божествена сила и не оставай нас, които побаваме на Тебе. Дарувай мир на Твоя свят, на Твоите църкви, на свещениците, на нашия народ, на христолюбивото ни войство и на всички Твои люде, защото всеко добро даяние и всеки съвършен дар иде отгоре, слизайки от Тебе, Отче на светлините, и за това на Те въздаме слава, благодарение и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух.
сега и всякога, и во вечни веке. Амин. Помилуй нас, Боже, по велице и милости Твоей, и моли Ти се услиши, и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Александър, Любомир, Христина, еще Божия, всякоя Господи, помилуй, освободени, милости Божие помощи требующи, обопровени, без сияки, живущи к ней, умири състояние се го умира, облагостояние среди Божих църквей, по спасение и помощи същаним и страхом Божим, труждающих се и служащих отец и братих наших, оставащих се и в отшествие сущи, по изцеление в немощи грежащи, оживши, по святен храм и се мърше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, деси се, и святому храму се му, и сякому граду и стремене, това да го види от Спасуса, потопа в огня меча, на шествие и до племенников, и между особни обрани, поеме милости, милости го и благовете го види, благомойче в любимому Богу нашему, отвратите всякия гнев на нитви живи и избавите ни от надъжащото и правото до своего крещения и помилувате ни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Боже, Спасителю наше пование, всех от все земли и суши море на вече, и милости, милости, Боги, Владико, пресек нашим, милости мой чудо любец, Бог и си Тебе славно силае, Отцу и Сину и Святому Духу, ние и присне во веки веков. Амин. Силою честна Бо и животворящо в креста, предстателство и честних небесных сил Господни, молитваме честна Бо славного пророка, претече и крестителя Йоанна, святих славних, сепалих апостол, святих славних и проповедних учеников, преподобник и богоносих отец наших, и живостих отец наших, вселенских великих учителя и святителей Василия Великого, Григория Богослова, Йоанна Златоустого, и живостих отца нашего Николая архиепископа Меликийского чудотворца, и живостив отец наших равноапостолних, славянно-българских просветителей Методия Кирилов, святих учеников и климите на Охридских чудотворцев, Сави Горазни Ангелария, свята Благоверна царя Бориса, и живостив отца нашего климата архиепископа Охридского чудотворца, преподобного и богоносного отца нашего Иоанна, посвящителя Римского чудотворца, и живостив отец наших Илариона, епископа Меклинского и Ахимия Патриарха Тернинска, Роли епископа Врачанского, преподобник и богоносов отец наши, Гаврила Лесовского, Якима Овковско, Прокора Пшинского, Феодосия Тернского, и Паисия Келендарского, святих славних и добропобедних мучеников Георгия Победоносца и Дмитрия Мирозочивого, святих мучеников Георгия, Георгия Николая, Георгия Константин Свийск, святих и праведних богоотец Якима и Ани, света великомученика Трифона и Божия памет совершаем, и всех святих Твоих благоприятно сотвори молитву нашу. Аминь. Небесни, небесни, Отче, принеси на землю пищу нашу, яко младенца носимо по храму, первородившего от Твоей, от Матери Небесной, пребразен святою нами поют песен радующихся. Мученик Твой, Господи Трифон, во страдании Твоем венец прият, не клени от Тебе Бога нашего. Имей Его препустую, мучителен и служи, сокруши демонов немощи, а не суши. Того молитвами спаси души наша. Радуйся, Бога, Господа, Твоя Мария.
Христе Боже наш, благослови ви пят хлебов и пят тисяч насити ви и сам благослови. Хлеби си я, пшеницу, вино и елей, умножи си я во веси сей. И во все мире Твое ми вкушающи от них верни освети. Яко Ти си благословляй, освещай всяческе Христе Боже наш. И Тебе славу воссилаем с обезначальним Твоим Отцем и все святими благими животворящим Твоим Духом, ниде и присно во веки веков. Аминь. Бога Ти обличаша и заугаша зиска. Нашата земята и храна, който трите отреки да ни охрани със семена, когато са били във Вавилон, си показва по-свети от уния, които били хранени със пластияския, сам си благи и цари, благослови тези с хлябове, смесени с различни плодове и семена, и освети верните, които вкусват от тях, защото за Твоя слава и в чест на Съпредителите, трипало се предлагаше на Твоите ради създаване, види пари, моли ме, Владетата си наред, слава за тяко телесно здраве, душевно спасение, благополучно преуспяване на уния, които живеят при бъдат благочестивата вяра. И тъй благи Божи, изпълни всички молби на тия, които извършват този спомен. Нека им бъде за спасение, дарувай наслаждение със Твоята вечна блага. По молитвите на Пречистите наша Владичата Богородица и Преснодева Мария, на Святия Великомъченик Трифон, чиято памет извършваме днес. И на всички Твои свети, защото Ти си, който благославяш и освещаваш всичко Божие наше, това прославяте, без начало да се Твоите народен Син и Пресвятия, благи и животворящ Твоето, сега винаги и вовеки веков. Свети ги праведник Бог Отец Йоахима и Анни, и света Великомученика Трифона, и Божия памет и начал, и всеки благодат, с която Господ го е надарил
да може да помага на онези, които се занимават с земеделие, защото самият той се е занимавал с това и това е било и основният му поминък и с любов е извършвал това свое дело, в което се и прославям, защото където човек с вяра и любов извършва това, за което Бог е поставил, или онази работа, с която не само да изхранва прехраната си, но и да прославя Бога, тогава наистина Бог го благославя и му дава от Светия си Дух, за да може с молитвите си да помага и Божията благодат първо него да укрепява в трудовете му, а с молитвите си да помага и на онези, които подобно на него се трудят. Така и свети Трифон, отглеждайки и пасейки голямо стадо гъски и занимавайки се с отглеждане на земеделски култури, е измолвал от Бога винаги да опазва труда на неговите ръце, но и преди мъченически да пострада, се е помолил Бог да приеме неговите молитви за всички хора, които го почитат, които ще почитат неговата памет и да ги избавя и да от всяко свой да благославя трудовете им за тяхна полза и за Божието слава. Още от бъдичък се прочува Свети Трифон с тази силна своя вяра. Успява да измоли от Бога да отстрани Бог на пъста от множество вредни насекоми, които са изпояждали цялата земеделска култура, която хората са отглеждали, и в Фригия, в Мала Азия, откъдето той е родом, е бил застрашен от глад, много голям район и много жители на тази област. Свети Трифон, живеейки още от мъничък със силна вяра в Бога, с детските си молитви успява да измоли от Бога благодатната му защита и по неговите молитви насекомите напускат тези места и съгражданите, съжителите на Свети Трифон, това число и неговите роднини, неговите родители се опазват от пагубата, която са нанасили вредителите на земеделските култури. Израствайки през цялата си младост с такава вяра и изпълвайки се с Свети Дух, живейки в смирение и в простота на вярата и на мислите си, Свети Трифон достига наистина до дара на чудотворство и така както Господ казва на апостолите, че с Неговото име ще могат да изгонват бесове, да изцеляват болести, да възкресяват мъртви, така и живейки с вярата на Светите апостоли, Свети Трифон се удостоява с тази дарба. Императорът Гордиан, чиято дъщеря е страдала и измъчвана силно дълго време от зълбяз, не е намирал никакъв начин да помогне на дъщеря си, защото нито човешките и лекарски умения могат да помогнат против това, нито каквито да е други човешки усилия, биха били в полза там, където действа духа на злобата, чиято сила ние по-човешки не можем да преодолеем. Но с Божията благодат няма нищо невъзможно за човеците. Той дочува императорът за Свети Трифон, изпраща да го намерят, да го повикат, отвеждат го в Рим
и там той с молитвите си след 6-дневен строг пост успява да прогони, т.е. бесът напуска още с наближаването на Свети Трифон. Но за да получат доказателство, че наистина той е причината бесът да напусне, императорът е искал да отсвети Трифон, да покаже пред всички това зло същество, което се е било вселило в неговата дъщеря. Тогава пристъпва Свети Трифон към усърден 6-дневен пост и молитва и на седмия ден призовава по Божие допущение, разбира се, да се яви злият демон пред всички и по Божие допущение да открие този човеконенавистник, че всъщност там, където хората живеят с вяра в Исуса Христа и с Неговата благодат, те са недостъпни за Него, а онези, които се покланят на идолите и живеят в греховете и страстите си, те сами се предоставят и стават достъпни, за да бъдат обладавани и душите и телата на такива хора да бъдат обиталище на греховете. Бог допуска това за поука на всички и на всички, които и в днешно време и в бъдеще ще четем в житието на Свети Трифон. При следващия император Деци, който подема силно гонение против християните, Свети Трифон се удостоява с мъченическа смърт, бидейки изтерзаван по различни начини, с различни мъчителни средства, включително и с набити гвозди по стъпалата от долната страна, е бил принуждаван да тича по улиците след императора и т.е. след управителя, който го е съдил в Никея. Но при всички тези страдания Свети Трифон не е издал нито един стон, нито един вопъл, с който да покаже, че страда, че го боли, че се оплаква и че още по-малко пък не може да понася това положение. Бог го е укрепявал така, както и хиляди мъченици е укрепявал със своята благодат, изцерявал е раните, явявал ни е здрави и невредими пред мъчителите, за да засвидетелстват тези Христови мъченици истината, която е самият Господ Исус Христос и истинността на вярата, която те изповядват, в която и ние днес живеем. Виждайки се безсилен пред търпението на Христос на Свети Трифон, императорът заповядва той да бъде обезглавен, но Свети Трифон в молитва предава Богу душата си преди да бъде обезглавен. Погребан е и пренесено е тялото му, т.е. и погребано в неговото родно село, а светите му мощи в днешно време са раздадени по множество православни храмове в целия свят и по молитвите на Свети Трифон и днес се извършват много чудеса и днес го призоваваме както всяка година по стара традиция в православната ни църква, призоваваме Свети Трифон в деня на неговата памет да прогонва всички вредители и от нивите, лозята, градините, от домашните животни, за да може Бог по милостта си да ни удостои и през предстоящата земеделска година с плодовете на нашите трудове, така както винаги щедро ни дарява всичко, така се молим по молитвите на Свети Трифон и занапред Бог да прощава греховете ни и да ни опазва от всяко зло, да благославя трудовете на ръцете ни и
да дава плодородие и добър въздух, добро годишно време и мир и въобще времена, за да може да се трудим в вяра, в благочестие, да прославяме Бога и да проявяваме в делата си любовта към Него и към ближните си. По молитвите на Свети Великомъченик Трифон, Божието благословение да бъде на всички вас. Прибега към Богородица и паде пред нея в покаяние и от обучината на душата си да извикаме. Владичице, спири се на нас и ни помогни, побързи загиваме в множество грехове, не връщи прави своите ръки, защото Тебе за едничка надежда имаме. Богородице, ние недостойните няма да лъгнем, да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не би престоявала да се моли за нас, кой ли би ни избавил толкова беди, кой ли би ни запазил до сега свободни. Владичице, ние няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите ръби от всякакви зли. Отгоняеш и недуги немоствующи, врачу души телес наши. Пресвятая Богородице, спаси нас, Дево родила еси неискусообразная, и Дева пребила еси Мати Преднебесная, Богородице Марие, Христа Бога нашего моли, спаси ся нам. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, Дево, рух наших дела исправи, и прощение прегрешений наших изпрости. Некда беди нам ангел полепение. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Господе мой, светлина и мой спасение, от кого ще се убоя? Господе, крепост на моя живот, от кого ще се плаша? Ще се чете из посланието на светия апостол Павел до евреите. Братя, както освещаващият и освещаваните всички са от едного, затова той се не срамува да ли нарича братя думите. Ще възвести името ти на братята си посред църква, ще те възпея. И пак, ето ме мен и децата, които Бог ми даде, а понеже децата са участници в път и кръв, той еднакво се участи в същите, да чрез смъртта да порази оногово, когото властър е смъртта, си реч дявола, и да избави ония, които устрях през смъртта, през цял живот бяха подложени на робство,
защото наистина не от ангели приема естество, а от потомството Авраамово приема, защото длъжен бе да прилича по всичко на братята, та да бъде милостив и верен първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога, за очистване греховете на народа, защото това, що сам претърпя като биде изкушен, може ни изкушаваните да помогне. Се чете и Светото Евангелие от Йоан. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да, внимаваме! По това време възлезе Исус в Йерусалим, а в Йерусалим при овчи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има пет притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, кроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата, и който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнал. Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира свиши, за спасение на нашите души, Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира по целия свят, за благостоянието на светите Божии църкви, за съединението на всички, Господа да се помолим. Господи, помилуй. За този свети храм и за ония, които влизат в него, за вяра, благословение и страх Божий, Господа да се помолим. Господи, помилуй. За просвещение наш митрополит Серафим, за честно Христа, за целия притчи народ, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За православния народ и христолюбивото воинство, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За това село, за всеки град, село и страна, и уния, които с вяра живеят в тях, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да се освети тая вода чрез силата, действието и слизането на Святаго Духа, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да слезе върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да бъде тая вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да и се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За всички, които търсят от Бога помощ и защита, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръбня, беда и нужда, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За жени, за си помилни, не запази Божия своята благода. Господи, помилуй. За да се изпълним всички свети, пресвятата, пречиста, преблагословена, славна, величина, наша Богородица и Христе Божия. На Отца и Сина и Святия Дух, сега винаги и вовек и веков. Амин. Господу да се помолим. Господи Боже наш, който си велик по творчески замисъл и чуден по дела, създателя на всички видими и невидими твари, ти пазиш завета си и милостта си към оние, които обичат и спазват Твоите повели, ти приемаш умилите сълзи на всички, които са в неволя. Ето защо, за да не ни устрашиш на своя вид и си дошъл в образ на раб, да дадеш наистина телесно здраве, казвайки, ето ти оздравя, не да игреши вече. И с кълчица се направил здрави очите на слепия, и като си заповядал да се умие с дума, си направил да види светлината. Ти рушиш основите на вражеските злини, ослаждаш толеното море на твоя живот и укротяваш вълните на бедоносите чувствени наслади, сам ти човеколюбиви царю, който си ни дал да се облече с нежно бяло одежда, чрез вода и дух изпрати ни, и чрез кусването и поръсването с тази вода Твоето благословение, което заличава скърнотата на страстите, омлади го, молим се, посети благи и нашата немощ, изцели нашите душевни и телесни недъзи чрез милостта си, помолите се пречистата наша младичата Богородица и Преснодева Мария,
със силата на честния животворящия кръст, по застъпничеството на честните безплотни небесни сили, на честния славен пророк, претече крестител Иван, светите славни сепални апостоли, преподобните богоносни наши отци, велики иерархи, вселенски учители Василий, велики Григорий, Богослов, Иоанн Златоуст, светите наши отци Атанасий, Геннадий, Патриарх Александрийски, Спиридон, Тримитунски, Николай Меликийски, чудотворци на светите наши отци Методий, Кирил, учители славянски, Климент, архиепископ Охридски, Стиарам, апостолен цар, Борис, светите славни, великомъченици Георгий, победоносец Димитрий, Мироточиви, светите добропобедни мъченици, светите праведни богоотци Яким и Анна, светите славни чудотворци Безсребници, Кузма, Дамян, Кирил, Иван, Пантелей, Иван, Ермолай, Самсон, Диомит, Моки, Аникита, Талавей и Трифон, чиято памет честваме днес и на всички Твои свети, спаси Господи, Святейшия наш Отец, Неофит, Патриарх Български, Светия наш Синод и всички православни епископи, които вярно преподават Словото на Твоята истина и целия свещенически монашески чин. Амин. Спаси Господи, помилуй високо просвещение наш митрополит Серафим. Амин. Спаси Господи, помилуй благочестивия и Христоробив български народ, и служи от наше Божество, и ги запази по Твоята закрила роди. Амин. Господи, помилуй православните християни, които стоят тук и се молят. Амин. Славни християни, които живеем в това село, в тази Лория, а в тази околие, в цялата ни епархия и страна, и към това християнско общество, служещо на Тебе, бъди във всичко милостив. Помени, Господи, даруваем душевно и телесно здраве. Помени, Господи, които не мразят, които не обичат, слугуващите наши братия. Оние, които са тук, които по уважителна причина отсъстват, помени Господи, братите ли, които са в плени скърби, помилуй тях и нас. По великата си милост, избавяйки ни от всяка неволя, защото Ти си изворът на изцелението, Христе Боже наш. Затова славата отправим с назначаването, Отец и Пресветия Боги, Животворящ Той Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Се. Милуй Твое Богу. Идете си пред Господа. Господи, защото Ти си нашето освещение и на Тебе въздаваме слава, благодарение, поклонение. С безначалния Твой Отец и Святия Благи, Животворящи Твой Дух, сега и винаги във веки веков. Спаси Господи, люди, Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на супротивния даруя и Твое сохраня. Боже, упование наше, слава Тебе! Христос, истинският наш Бог, който благоволи да се кръсти в Йордан от Йордан заради нашето спасение,
по молитвите на Пречистата Тренепорочна света своя майка, светите слави и сепални апостоли, светите слави и върховедни мъченици, преподобните богоносни наши отци, светите праведни богоотци Акимиан и светия великомъченик Трифон, чиято памет честваме, и на всички свети да ни помилва и спаси, защото е благ и човеколюбен. По молитвите на светите наши отци, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. По молитвите на светия наш владика, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Честит празник за много години, Божието благословение, което е в нас. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жите. Христом Твоим жителством, спаси Господь.